Здравейте! Днес ще ви покажа моята раница. Новата, оригинална моя раница на Puma и още нещо. Първото нещо е тези 30 химикалки от Kaufland за 6 лева. Изгодно е, защото има нулеви, които са 12 бройки за 6 лева. Пред мен е много изгодно. Препоръчвам да си ги купите. Раницата ми, ето я. Виждате, това значи, че е оригинална. Виждате как скача пумичка. Друго, което казва, че е оригинална. Типовете, да, типовете. Има Puma. Puma. Отпред. Пак пише Puma. И ако си мислите, че няма Puma, има Puma. Сега ще ви покажа. Ето. Пише 1948 и има Puma. Това е раницата ми външно. Сега ще ви покажа вътрешно, като започнем от най-малкия джоб. Той си е обикновен. Тази песен, която съм пуснала, е любимата ми. Ето я. Този джоб е малко по-специален, защото е първи. Тук има още един. Не съм и ето така. Много си ми харесва раницата. Беше намален на 24 лева от 49. Това беше раницата ми. И това беше от всичко. Но мога да ви кажа само, че имам и неситер, който не искам да показвам, защото ми е стария. И съм го правила на нищо. Вижте, улепила съм го, не знам какво съм го правила. Това са някакви фумасче. Падаха ми се от дрънчи. И другия джоб. Опа! Тук пък е пълно с пастели. С пастели откъде са се взели? Не знам. Добре, приятели, това беше всичко от мен. Моля, абонирайте се за канала ми. Поне един абониран се за мен да събера. Много ви моля, абонирайте се за канала ми. Или го харесайте, не знам. Но сега едно харесване съм събирала и нито един абонирал се за мен. Тази муха ме дразни. Така че сега няма да си правя сцени, махай се муха. Но просто моля ви, абонирайте се, ако клипът ви е харесал. До скоро!